Приятели, време е да ви разкажем за един проект, над който работим усилено последните няколко месеца. Казва се Synth Sense, програма-концерт за синтезатори, струен оркестър и солисти. 8 мои авторски пиеси, аранжирани от някои от най-изтъкнатите млади автори в България, като Любомир Денев син, Александър Костов и Симеон Едуард. Солистите са Стоян Роянов Яя, кларинет и саксофони, Дамян Йорданов кавал, Васил Вутев барабани, а аз съм на синтезатори. Оркестърът е Drop Down Community с художествен ръководител Алекс Атанасов. Композициите ще се запишат в студио Пекарната София и ще се издадат 2 албума от австралийския лейбъл Исамин Records. Програмата ще бъде представена пред публика на 14 юли в Градска художествена галерия 2019 Пловдив, а целият процес ще бъде заснет от студио Аспекти и при създаден документален филм. Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Национален фонд култура. Днеска започваме записите. Полагаме основите, баса барабани. Първо парче Аванджия. Започваме с Аванджия. Васето Вутев на барабани, Алекс Атанасов на бас, Иван Бошев сега слага кабели и микрофони и разисква детайлите. Почваме. И да ви разкажа малко за студио Пекарната. Студио Пекарната е музикалната лаборатория, в която през последните 14-15 години се случат едни от най-интересните и качествени и издържани музикални проекти в България. И тук говорим за качество в художествен, артистичен план. Човекът, алхимикът, който стои зад цялата тази музикална вселена и се нарича Иван Бошев. С Иван сме съученици още и приятели от музикалното училище в Пловдив. И за мен е чест, удоволствие, радост и привилегия след всички тази години на странство и десетки хиляди километри най-накрая да имаме шанса да работим заедно и то на такъв мащабен проект. Така че колелото се върти и завърта. Кръговрати, дами и господа. Кръговрати.
такъв точно анадолски подход. Къде ездуят? От сега ви казвам, че ще правим на темата от 37 нататък малки такива закачки на някои от четвъртите времена. Точно ето такива украшения с предишния тон. Искам да ви споделя за един по-особен и специален тип хора, когато аз наричам следващите хора. Сигурен съм, че всички вие имате такива около вас и ние в Стъпки в пясъка ЕОД имаме щастието често да работим с такъв вид хора. Вчера записахме Стоян Янов Яя, а днес записваме Дамян Йорданов. И двамата са от вида постоянно светещи, защото има и такива, които присветват. За какво да ви го разказвам всичко това? Погледайте се, забележете ги и си ги къпите и пазете, защото тези хора са редки, специални, важни и съществени. Приятели, имам чудесни новини. Първият албум на проекта SynthSense е готов. Изсвирен, записан, едитиран. Вчера, днес и утре правим финалния микс и мастер и този уикенд лети към Австралия за издаване. Нарича се Очарователна ирония. И с риск да бъда нескромен, ще ви кажа, че резултатът е магически. Но това беше неизбежно, защото когато в един проект участват музиканти и професионалисти от такъв калибър, летвата неминуемо се дига високо. Какво да ви кажа, дами и господа? Мечтите се сбъдват .com. А навън е вече лято. Също да се знае.
Здравейте на всички! Много се радваме да ви видим, много се радваме, че сте тук. Радваме се, че ние сме тук и имаме шанса най-накрая да ви представим този проект, над който работим усилено последните 5-6 месеца. SynthSense се нарича и първият албум вече излезе в петък, така че ако ви хареса музиката тая вечер, може да го потърсите във всички музикални платформи. Няма много да ви занимавам с приказки, имате брошури, програми и всичко, но все пак бих искал лично да ви представя моите съмишленици тази вечер. Да започнем с солистите на кларинет и саксофон Стоян Роянов Яя. На кавал имаме Дамян Йорданов. На барабаните Васил Вутев. Алекс Атанасов е на бас-китара днес. Само да ви знам една тайна, той обикновено е част от оркестъра, но днес възприема една различна роля, едно друго амплуа, с което се справя блестящо, така че наблюдавайте го. И Drop Down Community оркестър. С диригентската палка днес е Любомир Денев син. Аз съм Мартин Денев. Първата композиция, която ще ви свирим, се нарича Аванджия и искам просто да ви кажа няколко думи за тази композиция. Аванджия или Яванджия, това е дума на родопски диалект, която означава чужденец, пришелец. И тази пиеса се разказва за един чужденец, който се появява из Родопите, от незнайно откъде. И в началото местните хора така подхождат с недоверие, защото исторически са нападили и имат си едно на ум, не възприемат така лесно пришелци, но той е толкова обаятелен, толкова сладкодумен, такива истории разказва и е толкова харизматичен, че те евентуално отварят сърцата си и го приемат за свой. Така че Аванджия.
Скъпи приятели, концертът с представянето на албума и на проекта Synth Sense мина превъзходно. Огромни благодарности на всички замесени. Солистите, оркестъра и диригента Любомир Данев син, който наистина помогна неимоверно тази идея да се развие, кристализира и да придобие най-добрия си вид. А албумът Synth Sense Volume 1 Delightful Irony е вече факт и може да бъде намерен на всички големи световни музикални платформи. Пожелавам ви едно прекрасно, лежерно, безгрижно и слънчево лято с един много лекичък бриз. С Мартин Денев се познаваме от почти 30 години. Той дойде в САЩ, в братска Америка, на Exchange програма от Холандия в Berklee College of Music. Той е композитор, аранжор, пианист и в класиката, и в джаза, и той обича и етномузиките също. И като вземем всички тези компоненти, и той прави така наречената world музика. Фактически това е един кросовър проект, който дава среща на различни музикални жанрове, и това е прогресивното в него. Има и от джаза, и от фолклора, етномузиката, и от класическата музика. И на нас много ни харесва това, че правим такъв фюжън между различните стилове, и за нас е много готино изживяване. Ние с Dropdown Community за първ път работим с Мартин Денев и аз бях много приятно изненадана от много хубавата музика, която той е написал. Аранжиментите също са прекрасни. За мен беше много приятно да аранжирам нещата и всъщност целият екип аранжори, аз, Йоана Георгиева, Александър Костов и Симеон Едвард. Мисля, че за всички нас беше много приятно да работим по аранжиментите. Това е един проект групов, така да се каже, в който се срещат Мартин Денев като композитор, аранжорите, които са негови сътрудници, които добавят и допълват от себе си и обогатяват композициите, инструменталистите и оркестъра. 12 часа запис, но два изключителни албума. Успяхме, работният процес беше много приятен, нямаше стрес, имаше много хумор, професионализъм и така за нас беше голямо удоволствие. И аз нямам така думи да изразя колко е красива тази музика, която Мартин е сътворил, и какви хубави аранжименти са направили после аранжорите на тези красиви мелодии и вървят една в друга, и изобщо е много измислено. Той е като букет от рози, това цялото нещо. Разбира се, изживяването се споделя с публиката и е много по-приятно и емоционално. Това е нещо, има и нещо много новаторско в това, и е подходящо и за международната сцена, и за програмите на джаз фестивалите. Според мен този проект и според колегите има международен потенциал, така че се надяваме да споделим скоро нова дата. И се надяваме Мартин да напише още много готини парчета и да ни поканиш, Мартине, пак да свирим заедно. Историите, които чухме, бяха страшно завладяващи и се надявам това да е само началото от една много по-голяма история, разказана от Мартин Денев и музикантите. Чувствам се много заредена. Имаше романтични моменти, носталгия, много неочаквани превратности. Пак имам чудесна новина. И втория албум от проекта Synth Sense, наречен Synthnaut, излезе преди броени дни. Мога смело да призная, че след 20 и няколко албума, издадени през годините, и челни позиции в най-големите и реномирани световни класации за електронна музика, това е проектът, с който може би най-много се гордая. Много съм горд, изключително горд с всички замесени в процеса на създаването му и да принесе за крайния резултат. Тук е момента и да благодаря на австралийския лейбъл Isamin Records, които застанаха твърдо зад проекта от самото му начало
и спомогнаха неимоверно тази авантюра да се превърне в реалност и да достигне до възможно най-много хора по света. Един от най-хубавите подаръци за рожден ден, за които съм си мечтал. Благодаря ви!